Доверието не се купува. То се печели. С постоянство. С професионализъм. С резултати. Проект след проект, Доверие Груп изгражда име, на което клиентите разчитат, от първия разговор до последния детайл. Пред вас е още един завършен покрив, реализиран в град Брезник. Изпълнен по всички професионални стандарти, с прецизност и внимание към всеки детайл. При този проект извършихме следните дейности: демонтаж на стария покрив, изграждане на изцяло нова дървена конструкция, наковаване на ламперия от дъски, монтаж и обличане на челни дъски с ламарина, монтаж на американски безшевни улуци и водосточни тръби, монтаж на калканни обшивки и на долучна пола, полагане на вуалит и битумни керемиди, изработка на ламаринен капак по билото, обличане на комина с кафява ламарина и направа на ръчно изработена шапка. Всеки етап, изпълнен с прецизност. Всеки клиент, обслужен с уважение. Всеки проект, знак за професионализъм и доверие. Доверие Груп не прави компромиси, нито в качеството, нито в сроковете, нито в отношението. Ако търсите партньор, на когото наистина може да се разчита, свържете се с нас. 0876816667. Доверието не се обещава. Доверието се доказва. И ние го правим с всеки завършен покрив.